таксиметрови истории. Тази е една от най-провокативните истории, които съм имал, които мен сами ме провокираха. Ще видите, мисля, че и с вас ще е така. Значи, ще започна малко по-далече. Взимам някакъв клиент, в смисъл клиенти от точка А до точка Б. Няма ги звъна и вратата се отварят, влизат две момичета, едното сяда до мен. Прекрасно девойче. Представете си, това е за те, които не са малко по... не са първа младост, а са втора младост. Клаудия Шифер, ако се сещате коя е, представете си нейн малък вариант. Русо, прекрасно девойче, с млечна кожа, с сини очи, абсолютно без гримове, с някакви шортички къси, с едни стройни бедра, очарователно, приказливо сяда, почва да ми заговори, говори ми си разни работи. Второто, нали, се намесваше да момент, но слезе. Оказва се, че са сервитьорки, работят в заведение. И аз казвам, ето това може да е следващото ми гадже. Обаче, работно място. Трябва ли да правя? Имам лично правило, не съм сигурен дали официално съществува, да не правя такива неща на работното място. Втория ортак, с който работих, мисля, че 3 години работихме с него. Той беше женен с дете на 1 година, като стана, нали, порасна малко, тръгна на градина. С жена му се запознали в колата. Той беше мургав тип батка, татуиран, гледаш лошо, стрееше се, прави номер и така нататък, носеше анцузи и въобще подвижаваше се като някакъв Рамбо. Тя беше едно русо прекрасно същество от Пловдив. И се запознали в колата. Аз имам няколко истории в такава посока, но въпреки това имам скрупули по отношение на това да използвам момичетата, жените тук и да ги свалям. Ще разказвам по-нататък други истории. В случая реших, че въобще по-добре да се пази пълно неутралност и без да достатъчно ухажват на работното място като сервитьорка. В рамките на разговора се оказа, че е на 17. Аз казвам, как така? И тя вика, то може да се работи, дъра. Много си ясно момиче. Много е хубаво, че има такива момичета, които не са потънали в чалга културата. Всичките налепени мигли, подути устни, какво ли още не. Просто това е вариант, който на мен ми хареса повече. Но и си казвам, ако се срещнем някой ден на някое място, някъде другаде, бих да заприказва. Нямам проблем да приказвам жени, както може да се досетите. И оставам тази клиентка в няма значение коя точка на София, а то е лято, нали, както разбрахте, тя е по шортички, по някаква фанелка съвсем небрежна и София е поизпразнена, което значи от към клиенти също поизпразнена. И виждам някаква поръчка в далечен квартал. Викам, чакай, това дали ще ми даде системата, защото имаме право да взимаме поръчки само в периметър, който е ограничен от системата, нали, за да може да пристигне в някакво разумно време на самото място. И пробвам да взема поръчката, тя пък е хубава поръчка и то пък системата ми я дава, защото, нали, и колегите са хора и те са на почивка. И отивам до адреса, естествено отне някакво време да се стигне до там, стигам. Тя има ли значение кой е квартала? Централен квартал, с малки улички, с павета, и отивам там на мястото, което е, и става от земята седнала някаква мулатка с апатичен вид на досада, се изправя, тя с някакви шортички къси, тя с едни хубави стройни бедра, някакво топче отгоре, примерно, дали беше с гол пъпче или някакъв потник, това вече нямам чак такива спомени. И някаква турбичка си взел от таковата и се довлече в колата. И не ме поздрави, т.е. не знам каква е по народност. Както ви казах, возили сме хора от най-различни раси, националности, полове, ако щете. И аз просто казах адреса, тя каза и тръгнах. Карайки, както знаете, съм почитател на музиката, но нощем, за съжаление, няма хубава музика, но почва някакво парче, което мен ми харесва и лекичко си усилвам. И виждам обаче в огледалото, че тя така, нали, се клати на парчето. Аз усилвам още, тя също повече почва да се кефи. Аз усилвам още повече, тя вече почва да денси, защото, знаете, има такива младки, които са много пластични, много хубаво танцуват. На нея просто движенията й бяха страхотни, като не знам дали професионален танцор, просто, но, нали, не съм виждал и така да се забавлява някой в колата, нали,
въпреки че всъщност не съм прав, това са други истории, ще бъдат разказани друг път. И тя вече обаче почва да кефи с по-голяма свобода да танцува, с по-голяма свобода на движението. Аз усилвам и тя в даден момент казва: бе, усили още! И разбирам, че тя говори български, съм доста изненадан, защото е мулатка. Усилвам аз, тя се кефи, аз като гледам как се кефи, аз се кефа, музиката е готина, тук диско светлините, ето те, за които ви показах миналия път, диско светлините въртат, музиката върти, мацката танцува, мене ми е кеф и парчето свършва. Хубавите неща в този живот свършват, парчето свършва и след него почва някакво друго. И тя вика: не, сериозно ли? Как може от еди кое си, казва годината, името на изпълнителите на парчето, да минат на еди какво си, пак казва годината, името. Аз, нали, съм ги чувал и такива изпълнители, но не мога толкова точно да ги локализирам, нали, като неща. Може би се занимава нещо с музика, като гледам как го танцува, може да е танцорка, никаква представа си. Няма, спомня си, че така веднъж с карусел ухаждах една от танцорките, като тя танцуваше, аз танцувах точно срещу нея, но това е друга история и не е в рамките на таксиметровите истории, затова няма да ви разказвам. Така. И почва някакво друго прочете, вика: не е верно ли? Може ли така, след такова да пуснат нещо такова? И аз казвам: и тук какво се прави нощем, нали? Рядко има хубава музика. И, нали, върта станциите, ама те са някакви стари изтрити песни, които не те кефат. И тя вика: иначе как е? И аз казвам: иначе добре. Тя вика: жена, деца. Викам: жената е бивша, детето порасна. И тя вика: а какво нещо, гаджет, ала бала? Викам: с последното гаджет се разделих еди кога си. Тя вика: сега какво, никакъв, сега думата не искам да я казвам, защото да не ме цензурират, и без това две от видеята ми са ограничени тотално, не мога да си обясня защо, за под 18 не могат да се покажат, то май под 18 още няма право тук, но така. И тя казва: значи никакъв еди какво си. И аз казвам: това е удоволствие, което е доста достъпно. Тя вика: а сам играеш ли си? Сега, трябваше ли да я казвам, че, нали, точно преди да изляза работа съм правил такова нещо? Не, това е твърде лична информация от къде на къде. И към това си е, нали, нещо нормално, всеки го прави. И тя казва: искаш ли да го правим сега? Искаш ли да го правим двамата? И аз викам: какво? Сега ли? И тя вика: не точно на този светофар, малко по-нататък. Ви казвам, хора, аз никога не съм бил с мулатка. С азиатка съм бил, с негърка не съм имал привличане, с ирландки съм бил и така нататък. Нали, бил съм с различни, но с мулатка никога не съм. Практически аз съм действен някакси. Според израза на Хемингуей, защото не, той казва, че един мъж, който не бил, както и да не казвам неща, които могат да цензурират за тях. И сега в главата ми почва нещо да се върти. И затова няма да ви разказвам цялата история, за да видим, особено мъжете, ми е интересно какво биха направили в такава ситуация. Защото първо, аз ви казах, че, нали, преди да изляза на работа, което е няколко часа по-рано, вече съм гледал филми за възрастни, да го наречем така. А освен това, в същия ден не се бях къпал, нали? А то някакво горещо, както ви казвам, лятно, чувствам се спарен в собствените си дрехи, в колата, даже като отворен прозореца, и въобще не се чувствам подходящ за такива неща. Искам да си взема един душ, нали, след това нещата да бъдат някакси. И това почва да ми се върти в съзнанието. Окей ли съм с това, и все пак не забравям, че съм на работното място. Обаче, също така, тя поема инициативата по начин, който сега трябва да се сета дали някога в живота ми, да, всъщност имал съм такива случаи, жена такава директно да ми е казва и да е искала. Имал съм случаи, но те са единични случаи. Много нетипично ми се стори. И тук остава провокацията към вас. Как виждате тази ситуация? Какво смятате, че трябва да се направи, като са ми интересни гледните точки и на мъжете, и на жените, защото не мога да кажа, че не съм харесван мъж. Сега колко съм хубав, колко не съм хубав, имаше някакви в коментарите се обсъждаше моята хубавост. При всяко положение знам, че съм харесван мъж. Обаче това ми дойде малко изненадващо. Да не говорим, че ако е седнала до мен, ако ме е виждала как си говориме, тогава бих разбрал. Обаче така от задната седалка, то, както се казва, само месо при мен дошло, да се отказвам ли? Такъв вариант идва рядко и ти каца птичето на рамото супер рядко. Какво според вас да се направи? Какво е редно? Казвайте, коментирайте и чакайте втората част.